поговорим, да дадем фокус върху съня, защото според мен, темите за храненето, за спорта, започнаха така да влизат в обществото, влизат и дори в подрастващите. Виждам, че се интересуват все по-малки момичета и момчета, ходят на фитнес, интересуват се и така от тези неща, обаче според мен съня е останал някъде много заглушен и изобщо никъде никой не говори почти за него, докато аз преди няколко години, а може би и ти, си срещнала книгата Why We Sleep, нали, защо спим и кой беше автора? Матио, може да ме подсетиш? Не, няма да се сетя, не мога с авторите. Тази книга реално на мен ми даде така. Книгата съм я чела, но просто няма да възпроизведа автора сега. Не се сещам фамилията му как беше, но да, наистина отвори голяма тема тогава, но аз лично не съм срещнала много хора, освен него, да говори така открито за съня и какво всъщност губим, когато не спим и когато спим ли качествено, достатъчно и така голяма тема, но все пак съня и рутината. Как ти стигна до познанието за съня? Защо? По какъв начин? Да. За съжаление, от личен опит. Да, аз общо всичките теми, в които така съм се впуснала в някакви проучвания, са били или свързани с мен, или с клиенти, с които съм работила, защото всеки като дойде ми разкаже нещо и аз почвам да чета, да разбирам. Тук нещо падна. Извинявай. Само ми кажи дали всичко е наред. Да, чува се. Да. И... Извинявай. Когато съм имала някаква тема, която ми е била в ежедневието, тогава съм се впускала да научавам повече за нея. И съответно има един момент, в който всеки човек може да спортува редовно, да се храни добре, да си действа в деня и да усеща обаче, че нещо не е както трябва. И всъщност тези неща, които четем навсякъде в социалните мрежи, прави това, прави онова, ти го правиш, то не става, си казваш, добре, защо? Аз правя всичко както трябва. И се оказва, че ти стоиш до късно вечер, по каквато и да е причина, нали, без да обвиняваме никой, защото понякога за хората това е единството време, което могат да вземат за себе си, но трябва да станат рано сутрин. Обикновено не е съобразено с циркадните ритми или с ритъма, в който ти се чувстваш най-добре. И в един момент осъзнаваш, че съня всъщност играе ключова роля и в това как храносмилаш, и в това как се възстановява мускула след тренировка, във всичко, което всъщност правиш, как мислиш по време на работа, колко си концентриран в срещата, която имаш с клиентите си. Осъзнаваш колко всичко е навързано. И ако ти имаш всички други звена, храня се добре, тренирам редовно, срещам се, социализирам се, изпълнявам си задачите, какво не е наред, съня е тук нещо, на което жалко, че не тръгваме от него, защото е най-очевидното. Още от малки на нас, не знам, моите родители винаги са ми повтаряли, като съм учила уроци, поспи, почини си и ти ще го запомниш на другия ден, като го прочетеш, че сънят е храната за мозъка. Тогава не съм го разбирала много добре това съобщение, но в един момент наистина се оказва точно така. Това е времето, в което знанията се усвояват, тялото си почива, всичко, което, нали, процесите в тялото, то никога не спи, но тялото се възстановява чрез съня. Най-елементарното нещо, което всеки го знае, обаче всеки си казва, днеска мога да мина 4 часа сън, какво толкова. И в действителност, ако ти спиш добре през по-голямата част от живота си и тук там е заради дадено събитие или нещо, което се случва, пропуснеш, пак това е както с храната. Няма да стане нещо особено, нали, ще избуташ деня, след това ще си наваксаш. Обаче, ако ти дълго време имаш нездравословни нива на сън, примерно времето не ти достига или не влизаш в дълбок сън и един път се наспиш, то пък също няма да бъде достатъчно, че тялото да навакса. Така че е хубаво, когато се справяме с период от живота си, в който смятаме, че нещо не върви както трябва, това да е едно от първите неща поне, ако не първото, на което да обърнем внимание. Като сънят има си някои особени характеристики, които просто имаме една част от здрав сън, която се случва
главно между 10 и 12 вечерта. Сега колко от нас си лягат 10 вечерта, нали, много е трудно да се определи. Но това лягане в този диапазон осигурява по-голямата част от дълбокия сън. И след това има други изследвания, които показват, даже мисля, че беше точно в тази книга, че ако станеш след 7, т.е. ако спиш след 7, реално всичко, което си взел ти полезно от това да се наспиш, е приключило, може да спиш до 11, няма никакво значение за тялото като възстановяване, като производство на хормони, просто циркадният ритъм се измества, оттам различни хормони се разместват и така говорихме за това, че може да ти се доспи след обяда, ти да изпиеш 3 кафета вместо едно, това да промени вече нивата на кортизол, оттам да се промени цялостното ти настроение и нагласа за деня и вече в вечерта да се чудиш спи ли ти се, не ти ли се спи, да, какво става. Така че важността на съня в това колко си лягаме, да нямаме екранна светлина по възможност, поне 1 час преди лягане, да не сме се хранили. Това беше едно от първите неща, които аз се наложи да приложа, защото не го правех и тогава все още имах тези стомашни проблеми, е да не се храниш поне 2-3 часа преди заспиване. Защото храната все още е в процес на обработка. Ти лягайки, тази храна започва да се връща, образуват се рефлукси и други състояния и по този начин ти реално пречиш на организма. Нито да храносмила, нито да спи. Така че храна преди сън, поне 2-3 часа, екранно време и е хубаво, сигурно и това сте го чували, спането да се случва в малко по-хладно помещение. Да. Тогава тялото си почива по-добре и по-лесно заспива. Това е една от причините за така нашумелите студени вани, които си взимаме, или хладен душ. Не знам дали си го пробвала. Не. Не. Да, много хора ги е страх. Но всъщност, да, то може да е контрастен. Нали? Но реално студената вода, разбира се, не сме изложени твърде много време на нея, но ако си вземем хладен душ, това повишава температурата на тялото, което всъщност ни помага да се събудим. Ние се събуждаме, когато тялото започва да се затопля. Тогава идва един изблик на кортизол, който полезен кортизол, който ни помага да сме будни, да мислим, да сме концентрирани, да сме събудени за деня си. А когато искаме да заспим, да се успокоим, един топъл душ, той автоматично леко охлажда вътрешната температура на тялото. Когато си легнем в една малко по-хладна стая, заспиваме по-лесно и спим по-добре. Това е така доста характерно. Да, това всъщност точно тази нощ го почувствах, защото от няколко вечери, откакто се стопли така рязко навън, аз не искам да спа на климатик или цял ден да работи климатика и просто си лягаш си, търпиш. Топло ми е, обаче търпиш. Обаче тази нощ викам, не. Пускам климатикът. Хубавото, че е в другата стая и само съм отворила вратата, нали, не е в същата стая. И спах осезаемо по-добре. Просто беше по-хладно и да, и може би тук е редно да кажем, че сме в Пловдив. Виж, че това доста влияе на това как се спи вечер. През лупа да види дали всичко е наред тук и така ни затопли повече, отколкото на другите места. Да, не, дори през зимата, честно казано, това беше навик на моя съпруг, да зимата не се пуска топлото в спалнята. И той като хладилник. Аз не можех да повярвам. Обаче, трябва да призная, наистина по-здравословното спане е точно в такива условия. Да. И свикнах. И много ми харесва сега. Даже и аз не се опитвам да пускам климатика, но лятото в Пловдив е малко по-трудно, така че те разбирам. Да, и просто си казах, това не мога. Искам да се наспя и ако трябва да е на климатик, ще бъде на климатик. То не може да е 38 градуса и да спиш, нали? Да. Да. Фазите на съня, това, което каза, че от 10 до 12, аз също знам, нали, за това. Той самия сън се разделя също на фази. Имаме дълбок сън, REM сън ли се нарича? Знаеш ли как са разделени, как са подредени тези фази? И когато
пропуснем фазата от 10 до 12, реално следващата беше от 2 до 4, ако не се бъркам. Пропускаш, или да. Просто пропускаш след... дълбокия сън. REM сънят е сънят, в който сънуваме, в който се появява това движение на очите. И той е много полезен за възстановяване, но когато пропуснем дълбокия сън, означава, нали, много често, ако сте наблюдавали, колкото и повече да спите до по-късно сутринта, може да не се събудите толкова ободрени, колкото ако сте си взели доста дълбок сън. Имаме лек сън, те са фази, които преминават през цялото време, ако имате едни от тези часовници, на които да си следите как сте спали, те постоянно флуктуират, нали? Но да. Естествено, има хора, които са по-активни вечерта или работят нощно време и за тях този процес е изцяло обърнат, но пак казвам, всичко е много индивидуално. Просто това са така доказани неща, които ако си ги наблюдавал по себе си и ти дават този резултат, със сигурност си забелязал, че когато си легнеш по-навреме, без телефон, може дори да си пуснеш някаква релаксираща музика, станеш по-рано сутринта, когато вече знаеш пък и, че сутринта слънчевите лъчи, които са сутрин, те са много полезни за стимулиране на процесите в тялото. За кожата, за очите, това малко да седим да погледаме изгрева, но да, когато го пропуснем и станем малко по-късно към 11-12, тогава вече сме в съвсем една друга фаза, в която вече тялото има нужда от различни неща. И така малко ритмите се разбъркват. Ти имаш ли някакви твои практики и ритуали по повод съня? Да. Това, което, нищо сложно. Аз много обичам простичките неща, които не ми изискват. Съвет е едно от тези неща, може би, защото ти работи по-докъсно и като се прибера един топъл душ, първо винаги ме отпуска. Си се подготвям, че вече денят е свършила съм си задачите и нещо, което правя, даже с дядо ми сме го пробвали заедно и за него работи, и за мен работи. Тя е една техника 4-7-8, в която дишаш за 4 отброявания, задържаш за 7 и издишаш за 8. Това е пак на метода, който казах малко по-рано, че когато издишането е по-дълго, нервната система се успокоява и това те подготвя за сън, защото подсказва на тялото, че вече няма нищо опасно, от което да се пази и да сме будни на щрек и така нататък, и ти помага да се отпуснеш. И това дишане, ако задържането е трудно, може да го направите само с късо вдишване, дълго издишване. Това много помага. Аз лично си пускам и водени медитации. Много обичам да заспивам на тях. По този начин това ми помага да пусна всичко, което се е случило през деня и просто да пак някаква практика за благодарност, всичко, което ми се е случило, така да рефлектирам върху него и просто да се унеса в сън. Дишането, медитацията, тях може да си ги правите в леглото дори. Не ви е нужна постелка, не ви е нужно оборудване, нищо, което специално да си купувате. Аз това казах, че са много простички. Тях си лягаш и нито броиш в цените, нищо. Просто дишането ти, ако поемеш дъх няколко пъти по този начин с по-дълго издишане, веднага ще усетиш как се променя цялостното усещане в тялото. Да. Това със студената стая също е ритуал. Да. Успяваш ли да легнеш преди 10, за да хванеш този? Не, признавам си, не успявам. Най-големия ми успех е 10:30, но обикновено става към 11 и нещо. Още повече, че аз понякога и чета преди да заспя, слушам медитация, в която се опитвам да съм будна и това така си ми отблъсква времето, но това е моята рутина, в която вече аз и се чувствам добре в нея, честно казано. Не усещам, че нещо ми липсва. Вече когато премина след 12, тогава по-скоро на другия ден усещам, че съм прекалила с времето. Но така към 10:30, 11 и нещо, все още се усещам добре. Да. Но това са такива малки ритуалчета. Може да ни споделиш за тези вълните, алфа-бета състоянията, за които си говорихме на една друга това практика и за нея ще споделим. Но тези вълни реално имат ли отношение към съня, към... Да. Както... Когато
Значи най-общо казано, преминавам така малко по-обобщено. Така както си говорим с теб в момента, аз слушам теб, ти слушаш мен, може би мислиш за следващия въпрос, аз мисля за следващия отговор. В момента можем да сметнем, че сме в състояние на бета вълни. Будни сме, концентрирани сме, мислим, осъзнати сме за това, което се случва около нас, има ли някаква опасност, има ли някакъв шум. Абсолютно будно състояние. Когато сме будни, но да кажем не сме стресирани, лежерно ни е, спокойно ни е, това е вече състояние на алфа. Тета състоянието, то се смята това, за което говорихме на събитието, за състояние, в което организма се възстановява. То даже се води такова тип лечение на клетъчно ниво, в което тялото спи, умът обаче е буден. И делта състоянието, в което сме обикновено когато спим дълбоко. Не сме осъзнати за това, което се случва. И когато, да кажем, 2 часа през нощта и ти си мислиш за утрешното интервю, да кажем, утрешния подкаст, дали ще стане на време, дали ще... Например, това означава, че ти не си никъде близо до заспиването. Ти си в бета, нищо, че е 2 през нощта и няма как да се отпуснеш и да заспиш. Най-малкото, преминавайки в едно алфа състояние, така леко медитативно, примерно да кажеш, окей, няма сега да мисля за това, поемам няколко дълбоки дъха, ще мисля за това утре, време е да спя, за да преминеш в алфа състояние и вече съвсем лека по лека с забавянето на ритъма да достигнеш до делта. И всъщност, колкото е голяма амплитудата на вълната, нали, бета и гама са тези най-будни състояния, в които вече сме на щрек, стресирани, будни, концентрирани. А колкото по-така лека и, как се казва, широкочастотна е вълната, толкова по-спокойни сме, толкова повече може да се отпуснем и да вече да изпаднем в състояние на сън или в състоянието между будност и сън, когато обикновено медитираме. Така че те автоматично си свързани с съня, тъй като ако сме в една стресираща ситуация, няма как да заспим. Тялото е на щрек, в готовност и просто няма как да се отпусне достатъчно, че да достигне до съня. Така че тези звуци, защото това, за което си говорихме, беше на звуковата медитация с купите, звуците, които може да чуваме на определена честота, те влияят на вълните на мозъка и може да достигнем до състояние, в което сме по-релаксирани, си почиваме и заспиваме по-лесно.